Преобразуване в проценти от десетична дроб и от обикновена дроб. Сега ще ви покажа много лесен начин за преобразуване в проценти. Между другото, днес като го разглеждах този начин, ми се струва, че може би в проценти е най-лесният начин за преобразуване. Не, че няма сметки, не, че не е трудоемко, но все пак е по-просто за разбиране. Няма чак толкова много да го мислиш, да се чудиш как беше, какво беше. Ето сега ще ви покажа как ще преобразуваме в проценти. Например, ако имаме да преобразуваме 1/2 в проценти. 1/2 в проценти. Как се прави? Ами преписвам си 1/2 и умножавам по 100%. Тук е важно да отбележа, че процентчето трябва да се сложи. Не може да пропускате процента. Процента, защото едно, ако го напиша по друг начин, ако напиша 1/2 равно на 1/2 по 100, и това не е вярно. Не мога да го напиша по този начин. Трябва да сложа процентчето. Така че, слагайте процентчетата. Това е равно на 100 върху 2. 100 върху 2 процента. Продължавам да си пиша процента. Това е равно на 50%. Вау! Трудно ли беше? Не много. Просто не забравяме, си пишеме процентчето. Да измислим друго число. Хайде да видим кое е десетична дроб. Същото число, 1/2 е като 0,5. 0,5 е равно на 0,5 по 100%. Колко е 0,5 по 100%? И сега точно е момента да си припомним също как се умножава по 100. Ако имаме едно число, да речем 0,2, искам да го умножа по 10. Колко брой нулички имаме тук? Един брой. Колкото броя нули има тук, толкова броя цифри, запетайката, която е, запетайката трябва да се премести. Запетайката трябва да я преместиме. Броят цифри, които има числото, което, с което умножаваме. Дали е 10, дали е 100, дали е 1000. Толкова на брой цифри ние преместваме запетайката наляво. Само че ние не го пишеме директно отгоре, ние си пишеме равно. Ние си пишеме равно. И това е равно на 2.0 или е равно на 2. Обаче, ако имаме да умножиме с 100, 0,2 по 100. Броят на нулите вече е 2. Това означава, че запетайката трябва да преместиме два броя цифри надясно. Как се преместват два броя цифри надясно? Записам си както е, защото като съм на монитора, мога да ги изтрия нещата и да ги преобразувам. Когато ги пишем в тетрадката, не се пишат по този начин. В момента обяснявам, а не се но не го показвам как се записва.
0,2 можем да го представим като 0,20 по 100. Не, всъщност няма по 100. Или за по-ясно ще сложа по 100. Тук вече спомняме си, че след запетайката на края на числото можем да сложим колкото си искаме нули и то да не се промени. В случая слагаме една нула, защото за да имаме една цифра, две цифри след запетайката, колкото цифри имаме в числото, което искаме да го умножим. Така че пишеме си 0,2 по 100 и сега трябва да преместиме нулата с една цифра след запетайката, значи тук, втора цифра след запетайка, значи тук. Това значи, че това е равно на 20. 0,2 по 100 е равно на 20. 0,5 по 100, това е равно на 50, защото е равно на 0,5 по 100, процента си го дописвам, и запетайката трябва да преместя една цифра след запетайката, втора цифра след запетайката. Тоест, това е равно на 50%. Значи, вижте как и с обикновени дроби, и с десетични дроби, преобразуването в проценти е едно и също. Просто трябва да умножим по 100% и да не забравим знакът за процент. Него трябва да си го запишеме. Да не го пропускаме, защото можем после да се объркаме и не само да се объркаме, но просто е грешно. Ако тук не съм записал този знак, това не е вярно. 0,5 не е равно на 0,5 по 100. Няма как да е вярно. Някои хора, за да обясняват, защото това видях такова грешно обяснение от учител, някои хора, за да обясняват, го пишат така и после децата се объркват, вместо да го напишат както трябва. Тук трябва да си пише процент. Да видиме дали това работи по принцип за всякакви числа. Или само за тези 0,5 и една втора работи. Взимаме си едно число, какво да бъде, някакво такова шантаво, 7/8 да речеме. 7/8 е равно на 7/8 по 100%. Сега, какво мога да направим? 100 мога да разделя на 8. То не се дели точно, но аз го знам колко е. Няма да ви кажа. Ще го разделим първо на... И 8 може да разделим на 2, и 100 ще разделим на 2. Просто правиме нещата стъпка по стъпка, за да виждаме кое как се случва. Значи, 8 делено на 2 е 4. 100 делено на 2 е 50%. Значи 100% делено на 2 е 50%. Това значи, че е 7 по 50% върху 4. Но и 50 се дели на 2, и 4 се дели на 2, и можем да ги съкратим. 50 на 2, 50% на 2 е 25%, 4 на 2 е 2. И се получава 7 по 20 върху 2. Само че тук имаме проценти. 7 по 20, лесно се изчислява, но все пак да го видим нагледно. 7 по 20. Когато смятаме с число, което е 10, 20, 30, 40, 50, това, което е достатъчно, е да умножиме старшата цифра 2 с числото и после да добавим нулата. 2 по 7 е 14. Пишеме си 4 и 1. Добавяме нулата. 140 е равно на 140% върху 2
Ами вижте, имам грешка. Грешка. О, направо изтривам всичко това. Грешка. Изтривам го. Грешката е, че ето вижте как не приписвам правилно отговора. Тук съм си написал 25, а тук съм написал 20. Но, понеже съм го написал подробно, това е плюсът, когато човек записва подробно, е, че може да се върне назад и да види къде му е грешката. Ако много прибързано пишете, без да пишете подробно, понякога може да направите грешки и да не разберете как се е случило, как се е случила тя. Така, значи, 7 по 20 не е вярно, а е 7 по 25 върху 2. И сега ще трябва да си изчисля колко е 7 по 25. 7 по 25 е равно на... Аз по принцип обичам да си ги записвам нещата така. Тук с едно мислено си слагам една линия. И когато умножавам 7 по 5, аз резултата го пиша под петицата. 7 по 5 е 35. 5 и 3 на ум. Ето си пише едно 3 на ум. 7 по 5, а всъщност направо трябва да си го напиша 35. И сега вижте, когато умножавам с двойката, ще си ги запиша по двойката нещата. 7 по 2 е 14. 4 го записвам по двойката, единичката малко по-напред. Много е важно да спазвате подредбата, защото тази подредба ви помага в разсъждението. Тя не е измислена произволно и така, за да тормози учениците. Тя е измислена, за да може да не мислите чак толкова много. Тя е направена да не мислите, да можете так, так, так да решавате, без много да го мислите. Ето така изглежда, когато нямаме тези измислени линии, които така или иначе ги нямаме. И сега си ги смятам. Тук е едно плюсче. 5 плюс 0 е 5. 3 плюс 4 е 7. И 1. 175. Значи, това е равно на 175 върху 2. 175% върху 2, което пък е равно на 175% делено на 2. Нарочно го записах така, за да си го направя с деление с опашка, но да не го правя на отделно място. 17 на 2, 1 на 2 не може, 17 на 2 не може, но 16 на 2 може. 16 на 2 е 8. Свалям си петицата. 15 на 2 не може, но 14 на 2 може. 7. И изваждам и се получава 1. И сега вижте, тук също трябва да се прави подобна подредба. Все едно имам ето такава таблица. И записвам нещата много внимателно едно по друго. Това ми помага да мисля. Ето, аз съм свалил всичките цифри на това число. Цифрите свършиха. И сега трябва да сваля една измислена част от числото. Една нереална, не, тя си е реална нула, но не е записана. Защото 175, къде ще го напишем, ето тук, 175 е равно на 175 цяло и нула. И тук можем колкото искаме нулите да напишем отзад. Колкото и нули да сложиме, числото си остава същото. Така, сваляме тази нула, но в момента в който свалиме тази нула, ние трябва да сложиме десетичната запетайка, защото вече сме преминали границата. Като преминем границата, слагаме граница. И 10 делено на 2 е равно на 5. Така че 7 осми, ето вижте, пропускам. Процента, ние какво правихме? Процента, значи 7 осми не е равно на 87,5, но 7 осми е равно
на 87,5%. Винаги си записвайте знакът за процент. Иначе не е вярно.